Привет! Казвам се Ирина, студентка съм в специалност приложна геофизика, втори курс. В момента съм в Политехническия университет на Мадрид в училището за минни, енергийни и инженерни дейности. Тук ще бъда до февруари месец, благодарение на програмата Еразъм. Защо кандидатстваш за програмата Еразъм? Първо, поставяме в една изцяло чужда за мен среда, която ми дава реална представа за това колко съм самостоятелна. Второ, дава ми възможност да се запозная с чуждата минна индустрия, с чуждия начин на обучение на моята специалност, като цяло да се запозная с ноу-хауа на Испания. Трето, и много важно, намирам се изцяло в среда на мои бъдещи колеги, с които вероятно ще работя. Четвърто, в Испания съм. Събота и неделя са изцяло мои, защото все пак университетът е от понеделник до петък. Мога да се възползвам от възможността да пътувам. Лесно ли е да се кандидатства за програмата Еразъм? Да, изключително лесно е. Първо, полагаш усилия, за да можеш да изкараш достатъчно висок резултат, за да можеш да кандидатстваш. Второ, преглеждаш списъка си, изготвен от университета, с университетите, с които е сключен договор за приемане на чуждестранни студенти. Оттам изготвяш собствен списък и с този списък отиваш при координатора. С координатора обсъждате университетите и нужните кредити, които трябва да вземеш. И изготвяш своя документ и го изпращаш и се надяваш да бъдеш прият. Съветвам те да го направиш, защото това е една страхотна възможност за теб, която ти дава шанс да се развиеш както сега, така ти дава шанс и за бъдещо развитие. Обогатява те културно и социално.